Без съмнение Христомир Христов бе голямата звезда на шампионата. Основното внимание на специалисти, медии и публика беше насочено към него. България обаче излъчи още 3 големи шампиони. Първият, в чиято чест прозвуча българския химн, бе Константин Паскалев. Звездата ни в категория до 171 см класически културизъм най-после покори европейския връх, след като няколко години поред оставаше в подножието му. Тути, както всички наричат Паскалев, бе близо и до короната абсолютен шампион, но в крайна сметка съдиите предпочетоха руснака Станислав Линдовер. Въпреки това Паскалев заслужено триумфира с титлата в своята категория. Чувство неописуемо. Пожелавам го на всеки един човек, който някога е имал голяма мечта и е сбъднал. Наистина в този момент разбираш, че всичките усилия си заслужават. Имаше ли усещане преди началото на самото първенство, че това ще бъде твоето първенство? Мечтаех, тъй като живея на 5 преки от НДК и се сеща, че ако тук бях изпуснал титлата, нямаше да искам да се прибирам в квартала със сигурност поне следващите 10 години. Научил съм с течение на времето и опита да игнорирам всякакви такива усещания, чувства, предчувствия, да гледам трезво на нещата, за да мога да си свърша професионално работата. От колко години не си излизал? От 5-6 години, откакто се занимавам сериозно, така не сме си позволявали, освен някоя вечер, да си излезе някъде. Не сме ходили никъде, дори за почивки, тъй като всичко това е нарушаване на режима, а това е крачка назад от голямата мечта, така че вярвайте ми, мечтата си заслужаваш. В най-леката категория до 65 кг предварителните очаквания за българска доминация се потвърдиха напълно. Златният медал отида при Цветан Цветанов, с бронза пък се окичи другият ни представител Радослав Ангелов. Европейска титла за теб, какво ти струваше тя? Много скъпо ми излезе. Не говоря за финансова гледна точка. Значи, точно 6 месеца лишение от всичко. Ще кажеш ли какво означава всичко? Да. Компании, проблеми в работата, когато се настрои хранителен режим, мозъка по друг начин работи. На дъщеря си по-малко внимание обръщах, на жена си, на приятелите си. Тежко ми беше. Просто накрая се надявах да е заслужено. Имах мечта, сбъдна се. Победната българска серия в финалите продължи Гюнай Мустафа в категория до 75 кг. Той демонстрира впечатляващ релеф и не остави съмнение в съдиите кой трябва да бъде номер 1. След българина се наредиха Андри Ярмола от Украйна и германецът Борис Гьовол. Стрикната диета и стрикната подготовка. Това ми помогна най-много, нали? И това, че успявам да докарам релефа до максимум. Вече мислиш ли си за световно първенство и световна титла евентуално? Живот и здраве. Нали? Всичко зависи от спонсорите, защото нашия спорт е свързан с много средства. Нали? Всичко зависи от това. Ще нарушиш ли режима за тая вечер? Задължително. Страхотни думи заслужават и останалите родни състезатели, които участваха в финалите. Като че ли най-голяма бе горчилката за Валентин Ражанков в категория до 75 кг, където съдиите предпочетоха да дадат титлата на руснака Сергей Поврезнюк. Въпреки че остана втори, публиката изпрати Ражанков като шампион. Смяташ ли, че беше с класи над съперниците си? Определено. Поне за първи бях със сигурност. Чак класи може би не, но все пак малко разбирам от този спорт. И мисля, че бях за първи, както според много други хора също. И то хора, които много разбират от този спорт. Последният български медал за вечерта грабна Петър Борисов, който в категория до 85 кг заслужи бронза. И така в отборното класиране България остана на второ място след Русия. Трети пък се наредиха германците. И така, Христомире, за едни радост, за други тъга. Как ще коментираш все пак участието и на останалите ни представители? Аз мисля, че направих страхотно да представя. 4 злата. Очаквахте ли го предварително? Не. Нали, имаме всеки си някаква надеждичка там. Но днес момчета бяха много добре подготвени и се личеше, че са дали всичко от себе си в самата физика, която са показали на самия подиум. Добре, смяташ ли, че можеше да
спечелим и първото място, или руснаците бяха твърде силни? Или по-скоро отбора им беше добре комплектован? Ами, все пак сравняваме с 7 милиона с колко милиона са руснаците. Шепа хора с толкова шампиони. От 20 и колко държави бяхме? 29. 29 държави, втори. Мисля, че доста добро представяне. Христомира, говорихме преди малко за това, че имаме 4 шампиони, доста медали, но все пак беше ли някой от нашите състезатели ощетен според теб? Ами, според мен да. Ръжанов беше ощетен. Петър Борисов, може би, също мисля, че едно място може напред. Ето виждате, дори домакини казват вкъщи стените помагат, но за съжаление някои от момчетата пострадаха пак. Но субективен спорт, зависим от съдиите, просто неизбежно е. И аз съм го минал, всички ще го минат. Който състезава. За да спечелиш, трябва да загубиш. Трябва да губиш, да приглъщаш и продължаваш напред. Добре, стана въпрос в началото на студиото ни за перфектната организация на шампионата. Специални гости на шоуто бяха министър-председателят Бойко Борисов и президентът на Международната федерация Рафаел Сантох. Ето какво споделиха те пред камерата на TV7. Хората знаят с какъв труд и лишения те момчета постигат тези резултати, просто няма да им завиждат. Но радвам се, че има такъв добър отбор в България в момента. Тежка ли е ръката на културиста? Вече стиснахте 3 поне. Аз познавам доста от тях, така че лишенията, които те момчета имат, просто не знам. И в моя спорт, и в други надали има равни стези. Европейско само за вашите зрители. Не знам дали знаят, че последните дни пият по 25-30 литра вода на ден. Ядат по 200-300 грама максимум. Само да си ги представят, че трябва да ги изпият, ще разберат какво означава, нали, да се приведат в този вид. Вярвам, че бодибилдингът ще докаже, че не е само спорт, а един здравословен начин на живот. Той ще окаже влияние на хората и у вас. Имаме 184 федерации по целия свят и 42 в Европа, така че съм оптимист. През миналата година българският бодибилдинг направи драстичен скок напред. Имате и силен лидер на този спорт – Александър Сталийски. Арнолд Шварценегер не успя да присъства, но ние трябва да знаем, че макар и вече не губернатор, неговият график е препълнен. През октомври пък предстои Арнолд Classic Europe, едно мултиспортно събитие, в чието изпълнителен борд ще бъде и президентът на Българската федерация Александър Сталийски, така че тогава може и да убедим Шварценегер да дойде в бъдеще у вас. Шансовете това да се случи на световно първенство по културизъм в София са големи. Имаме кандидатури до шампионата през 2016 година. Уникален успех. Не е имал по-добро европейско първенство. Справихме се отлично, продължаваме да се справяме, но нека наистина да приключиме и тогава да даваме своите оценки. Всички гледат TV7. Благодарение на TV7 имаме едно излъчване, което е в цял свят за пръв път в културизма. То е на живо, по интернет и напълно безплатно. Коя ще е следващата цел за Българската федерация по културизъм и фитнес? Искаме да работим, да се фокусираме върху масовия спорт. Там изоставаме, имаме една начертана стратегия, почваме да изпълняваме. При нас всичко се развива спрямо стратегия. Не действаме хаотично, затова успяваме и резултатите са видими. Мисля, че заслужаваме световно първенство, просто няма по-добра държава, която може да го организира от нас. Кога да го очакваме? 2013 е възможно най-ранната дата, ние съответно работиме за 2013. Александър Сталийски говори за 2013 година световно първенство в София. Да. Можем ли да те очакваме и тогава да... Единственото, което ми липса е абсолютна световна титла. Добре, тогава към следващия ми въпрос. От тук на къде минало ли ти е през главата да прекратяваш кариерата си? Бил си професионалист? Това е спорт. Предполагам и другите са така. Като крастата. Няма отказване. Да разбираме, че продължаваш с пълна сила. За момента може да спреш да починиш малко, да се оттърсиш. Когато правиш примерно 2 подготовки през годината и самия организъм се посещава и психически, и физически. Ако починеш 1-2 години вече да се повъзстановиш така и почваш да разсъждаваш по друг начин. А може би тласъка от тази титла пред родна публика ще даде допълнително самочувствие. Да. А каква е разликата всъщност между професионалния и аматьорския културизъм? Бил си от двете страни на барикадата. При професионалистите за американци. Те си го направили за тях. Много трудно да пускат европеец.
Особено пък с моя ръст. Там са гиганти. С по над 110 кг. Добре, Христомире, много ти благодаря за това гостуване. Надявам се да имаме поводи отново да се виждаме, само добри поводи. И аз благодаря много. И така, уважаеми зрители, в рамките на 3 дни се опитахме да ви покажем най-интересните моменти от Европейското първенство по културизъм в София. България има своя абсолютен европейски шампион Христомир Христов. И още 3 титли спечелиха ги Константин Паскалев, Цветан Цветанов и Гюнай Мустафа. Да се надяваме, че след 2 години София ще приеме и световното първенство в този спорт. От мен Мартин Томанов и от целия екип, приятна и спокойна вечер. Българската федерация по културизъм и фитнес гордост представя Европейско първенство 2011.